Екипа и пак екипа, може би най-важното нещо, което ако го проумеете, е много вероятно да имате успешен бизнес. Трябва да разберете, че вие имате нужда от хората, с които работите, а не те от тях. Научете се да им се доверявате, научете се да им делегирате права, а не само задължения. Да може да кажете аз бърках. Не е никак лесно, но е много важно, защото тогава може да се получите от грешките си. Ако винаги прехвърляте отговорността за нещо, което негативно се е случило в вашия бизнес на някой друг, означава, че никога няма да може да си направите съответните изводи и никога няма да може да извлечете полза от това нещо. Може да научите много неща от абсолютно всеки. От много хора научавате какво да правите, от много хора научавате какво не трябва да правите. Винаги изпълнявайте това, което сте обещали. Без значение дали става въпрос за вашите клиенти, мисля, че за клиентите няма нужда да го казвам. Всеки знае, че успешен бизнес се справи тогава, когато изпълнявате това, което сте казали към клиентите. Много е важно обаче да го правите към абсолютно всички ваши партньори, включително и към хората, с които работите.